Торачките на Кубото са надежни, лесни за експлоатация и с висока точност при работа в различни условия. Машините могат да бъдат настроени точно за норма и препокриване чрез настройките на производителя. Кубото предлага тороразпръсквачки с работна широчина от 9 до 54 метра. Тороразпръсквачките Кубото са групирани в три серии, включващи различни модели с различен капацитет на възможности. Тороразпръсквачките DSC, това са модели с обем от 700, 900 и 1400 литра. Широчината на разпръскване е от 9 до 18 метра, като машините са с хидравлично управление. Моделът DSC може да се управлява ръчно или хидравлично. Това е най-малкият модел от гамата, но включва всички функции на системата RotaFlow, резултатът от което е разпръскване в триъгълна форма. Работната широчина се определя от дължината на перките. Четирите перки се монтират лесно, а настройката на нормата е лесно достъпна и бърза. Тороразпръсквачките DSM и DSMW са предназначени за средни по големина стопанства. Моделите са с обем от 1100, 1550 и 2000 литра, а широчината на разпръскване е от 10 до 24 метра. Всеки диск е оборудван с 8 перки, които определят работната широчина. 8-те перки осигуряват точното и прецизно разпръскване на тора от 10 до 24 метра. Двата диска могат да бъдат изключени независимо един от друг при наближаване на границите на полето. Моделът тороразпръсквачка DSMW е с електронна везна. Най-големият модел тороразпръсквачки Кубото са от серията DSX. Те предлагат широчина на разпръскване от 12 до 54 метра. Гамата включва два модела с обем 1500-1875 литра, който може да се увеличи съответно до 3450 и 3900 литра. Моделите DSXW и DSXW Geo са с електронна везна, а моделът DSXW Geo е подготвен за геоспред и геоконтрол. Торачката може да работи на всички стандартни широчини, без смяна на дискове или перки. Работната широчина се настройва посредством скоростта на вома и двете предавки на редуктора. Иновативното задвижване на всеки диск осигурява бавно бъркане, благодарение на системата бавно въртене, при което бъркалките се въртят на 15% от скоростта на диска. Машините предлагат лесна настройка на работната широчина. Двата диска могат да бъдат изключени независимо един от друг при наближаване на границите на полето. Моделите DSM, DSMW, DSX, DSXW и DSXW Geospread са оборудвани с TrimFlow система за разпръскване към граница. Тя може да се настрои точно за всички видове тор и всички работни широчини. Използването му е лесно, без да напускате кабината на трактора.